след някаква джукеса и я да видим къде ще отиде. И тя не знае. В салон за красота, колко неочаквано. Ще се реди на бензиностанцията, после отива в мола на кафе. При това, че няма Бог, че всичко е психология, точно, да, че всичко е обяснимо чрез науката и така нататък, и изведнъж рязко се промени такъв и почна да говори, има Бог, без Бог нищо е необяснимо и господа, както виждате, това е началото на новия влог, лично бекстейдж от клипа към песента Бутам. Да избухнем с косата на Викса. Значи до сега, последните клипове го караме малко по-еляк, но сега се връщаме отново, защото после песента го изисква, нали, Викса? Последните клипове караме по-еляк. По-еляк с косата. По-моряк. Е, това му е писал. Запалихме огънчето. Прави косата. Съвършенствата са прикрити. Аз нямам несъвършенство, брат. Да, съм съвършено човешко създание. Съвършено човешко създание. Като има награда. Аз съм най-добрия. Аз трябва да стоя тук. Да. Абе, Жинеч, как ще ти можеш тук, брат? Какво правиш там, бе? Чакай, докарай молят със стълбата. Той не е уведомен човек, ама. Аз Викса не го виждам така. Кой не го виждаш, бе? Като хуй. Не, че можеш да му видиш коя. Не може някак. Той е много малък, там няма да пане. Да, не! Не! Големия сак! Червени линия, стоп! А сега, бе, сега ми сипаш, бе, брат. Е, ви цял ден ми сипай, дай я засипа нещо. Стига снимай, стига снимай, стига снимай, ти снимаш повече от джинята, е. И колкото натупам всичко, като вътре бухам, и няма го претупам, и няма да се бутам, като сърцето вътре тук, ставам се и затупам, и си продължам да бутам, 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 и колкото натупам всичко, като вътре бухам, и най-ка тъпчат същите улица, някой да е станал с пари, безсмъртен джуле си, салят джоба пиле си, бурканите крюле си, нам... Ка излъска на... Заслужава си вакцинията. То вали имаш ли смисъл да имиш? Мистер Филе, здрасти. Ставах е, брат. Та или влога? Не е, яко. Много е яко. Дами и господа. Само преди да почнете снимате, че оправя косата. Супер. Два кичура, само трябва да изразиш. Е, сега. Ми от специалните сили и катерене. Ама от височини принцип страхът е? Не. Отлиш само от бок ма е страх, ама не мога да си катери. Къде трябва да отида? Ами то е най-горе. Режисьор ще такви работи мисля. Брат, цял че са яки. Значи до година в Игри на волята и двамата. Колко е?
Я чекни Виксан как си там. Не, не. Тук ще е златен дъжд. Всички ще го поемат. Преди малко вика, че малко разданко ти падне, няма проблеми, малко урина, ако падне лошо. Ти така бах ти за паметния. Е, това никога не пърля и раздам хората, защото не знаеш кога ще ми кажат отгоре. Днеска ти си отгоре, а другия ден, брат, не знаеш. Е, ти е живота. Аз мога правят кока, листени, като... Моята изправиш да правиш движения просто. А той си малива? Влизам със света, пъпа за гръбя цялото помещение. Не ми плаща пари, не ме е бек своето мнение. Плаша съм с кура и текила, брато премия. Не си обувайте обувки без чорапи, ма ще го направя. Вижте съм обувки. Когато вас... Направо мязваме някакъв актуален комплексар, да ти бицата да го напия, ако го видя. Ти чу там седиш, смотриш как? Нахуй, блин! Нахуй, нахуй, блин! Генгст, шит! Като ми прати демото, мислиш, че кажеш, а ти с газа плати си къпан. Тъпан, да. Чо ти кажеш с газа къпан? Нали е? Малко ти завиждам. Ай, ще потича малко. Три! Защо си извън колата? Влизай вътре! Не съм те видял! Айде, Бербо! Айде, Бербо! Не съм те видял! Кришно тук снимаме, че полицията дойде. Много вълнуващо. Предложих на Виксана да поздрави с някоя негова песен. Незаконно искат, е. Искат подпис. А, вярно. Е снимка. Ма не взимаме по 5 лева за това. Не, обаче не са полицаите. Не са от тия правежните май. Да, изглеждат усмихнати хора. Чу. Малко един е настръхна, къде слизат колата си, но е от Тексас. Бъйкъв дигитален хай-хет. Брат, как се чувстваш до сега на снимките? Много добре, брат. Сеф ли та вайба? Много, приятно ми е такова. Готино е. Но бе, това са един от най-ляк снимките. Нали вез? И ти си ай-ляк. My friends, влизаме в локация номер 3. Супер много другите азиаци, смисъл, приемат ги за по-ниша раса, такива. Те се водят за... Не, то си има в културата, просто приемат се за така по-чиста нация, да, в смисъл и си държат, приемам не се... Това съм ми слушал, че са разправили, не се кефят да има смесени бракове, приемам японка с корец или корейка с японец. Това са ми супер гадни неща, човек. Да, но... Пазят си го като... Аз го уважавам, защото пак е някаква традиция. Смисъл, ние го гледаме, нали? Ама не всяка традиция има логика. Има традиции, които си имат от тего и от горе основа. Защото аз като бях в Франция, спомням, никой не знае английски. Да. И не за друга ми, защото просто ние сме французи. Вие ни учите езика. Това е супер много уважително. Смисъл, окей, има всяка култура, спазва се, ама за кой трябва да се налагаш на... Аз затова на всяка не съм с чужбина с Google Translator и пиша нещо на български и му го пускам и то. И след само такива гледат и почват да се хилят 3 минути. Дай да се твърми там да се хилят. Я си дам те да ми напишат, нали, на Google Translator, кой искат да ми кажат. Съси малко няма. Т.е. сега аз ако ида в Япония с моите тато си, няма да мога да ида на басейн. Най-вариант. Ми няма да ходя в Япония на басейни. Аз съм мен ми е мечта. И в мола? Край, вече няма хора жа, помнеш, там да мога да можеш
Аз не искам Япония там. С пол ще се сложиш на цялата история. Ти виждал ли си го как изглежда човек? Аз не имам да бъдам, защото имам вика. Постмон, мега готин брат. Мега и ляг. Той човек е той брат. Той е на крек. Маняка си път къде на сцената и пада. Да, да, да. Не, то не е смешно човек. То направо е много зле положението при него. И той вика такъв, нямам проблем с алкохол, аз спрях да пия и в същото време го гледаш такъв. Да, се кричи направо. Като ония от кварталите за дрогери в това дец. Такива полузаспали, полуживи някакви зомби. Там е те буквално излизат примерно от колата с 30 охрани и изведнъж почват някакви светкавици от всякъде да пищат някакви хора. Ма и не само те, които отнасят повече като цяло хейт и има чувство, че напук правят някакви работи. Така просто някакви супер контровършал неща според... или да се правят неинтересни. Науди. Според мен в България няма папараци. Докато в Америка... едно на това на Николай. Само предаване е имало, което се казваше папараци. Сигнално жълто имаш също. Е, сигнално жълто е, го знаем децата от 90-те. Това на първо след някаква джукеса и я да видим къде ще отиде. И тя не знае. В салон за красота, колко неочаквано. Ще зареди на бензиностанцията, после отива в мола на кафе. Не, по-смешното беше, че ушким тези... Хората още не очакват, че тия хора колко тия места, нали? Те си мислят, че ще отидат в бан, после в музея Земята и хората, нали, школат на... на курс по микробиология, приема. Як ще те по-чувешко? Абсолютно, аз до някъде се кефя, че е така. Ето, и гледам дори прямо в UK-а, нали, дето е в Европа. Там имат, си го развиха ебата пазара. Фредо, примерно, излиза с някакви Range Rover и като реши, примерно, да си кара джипа, такъв целия се убива в някакви шалове, някакви очила. Да не го видят, те го виждат, почват някакви да карат, че от в Лондон буквално ходят някакви с скутерчета и с чукове и почват и разбиват колата в трафик да те ограбват. Там е ненормална работа. В Лондон преди 2 месеца там, като ходихме на участието, за един ден докато бяха разбили 4 коли. В смисъл, такива почват да ги гонят куките и те се разбиват някъде и бягат. Остават си за... и то някакви нови Audi-та, примерно S5-ици, BMW-та, такива чисто нови коли. И това в Лондон, която държава не е от третия свят. Ти бил ли си някога без коса? Първи номер съм бил. Първи номер бях в 7 клас май. Много интересно те видя на каска. И трети номер е бил. Аз го направих за първи път. Ами не, защото много хора не вярват, че аз си гей. Много хора не вярват, че Вирго е спрял тревата. Толкова да, ти роди ниши му спират, толкова съм им забитва в главата с този образ. Спират ме на участия. Ми викат, брат, може ли снимка? Викам, много ясно, снимаме се. Ела да чепя едно масе, брат, да пафне. Ясен, ти бута си, коя музика слушаш, бе, брат? Ти слушат само старите работи. Това е всеки път, като им кава, примерно, като си говоря с някакви хора, ма такива случайни някакъв ме среща, вик, какво става, аз викам, примерно, ще снимам клип. С кой с Виро и той. А, той е много тревоман, иначе. Да, бе! А, знаеш, аз си мисля, че те просто, понеже са свикали с това, дори да слушат новите работи, човек, ти си едно изобщо не слушат текста, ти са такива. Като при мен е кълъпа, че съм батка филмар, примерно, дето иска да ги пребия и всеки... Виждат ме някакви хора и викат, брат, ти си много печага на живо, аз вика си мисля, че си някакъв нагъл буклук, дето ще ме пребия. Аз викам, брат, си как мога да съдиш някой човек, нали? По външен вид. Те хората много се забиват с първото впечатление, което им е... Това е едно да кажеш, примерно, че Майк Тайсън, примерно, бати нагли, арогантен буклук, дето... Защото той, примерно, ти като го видиш, нали, билото, ние като сме в песен или, примерно, като си в залата, ти имаш определена енергия, като си в, нали, на клип на такова, докато, примерно, като си в нормалния живот, ти си съвсем, съвсем различен човек и Тайсън, примерно, е така, като си е, нали, в подкаста и в това... Няма да. Смисъл, той е най-down to earth човека, смисъл, най-земния човек. И даже и някакът ми каза, той преди е бил луд, брат, той преди човека ходи и храни гълъбите, брат, ходи да на бездомниците храна, смисъл. Да. И в същото време някакъв такъв, дето говори, ще изям сърцето, ще изям децата, някакви такива неща говори. Много силен предразсъдък и хората не разберат, че има разлика между характер и природа. В смисъл, има много голяма разлика между това какъв ти е крафта, каква ти е природа и дармата в този живот. Работата ти, нали, живота ти си едно в какво се определя като лейн, нали, примерно това е музика, това е спорт, това е бизнес, това е каквото ще е. И си едно определят според работата ти характера, че пък това абсолютно нищо общо няма. Защото ти можеш да имаш
допирна точка с тези неща, да има някаква връзка между двете, ама все едно да кажеш, че някой, понеже е ММЕЦ, е някакъв олигофрен, брат. Mm. В смисъл, дори в, не знам, във всякакви духовни писания, така нататък, войните, нали, те преди да излядат на битка, брат, са супер такива, общуват, нали, с техните авторитети, задават им въпроси, как се прави, какво такова, обаче като излядат на бойното поле, описанията са такива, вади стрелата, пръска му черепа, еди си кой, нали, това му е работа, това е дармата. Ти си съвсем друг човек в това, ме. Ти като излезеш на ринга, брат, става животно, но след това не означава, че ще да биеш майка си и баба си, брат. Това са тотално различни сфери, такова. Предъсъдъка е много лошо нещо, брат. Аз лично говоря от опит, защото аз съм много силен предразсъдък към нещата и все още се боря с него. Като видя някой, веднага си определям с едно. Той е такъв, той най-вероятно е такъв. Той е 100%. То ни е малко наложено човек, защото примерно масово, нали, учителите ни в училище, родителите ни, хората, деца ни отглеждали, възпитатели и така нататък. Масово от малки преминава някакъв. Виж го то хулиган, приомина някакъв, виж го то лош човек, смисъл, приомина някой, дето е супер дрипав, виж го то клошар, смисъл, ти не знаеш този човек, нали, какво му се е случило, какво е минал, какво е претърпял, за да стигне до това положение, вместо да видиш дали не можеш по някакъв начин да помогнеш или да го разбереш, дори директно му лепваш някакъв етикет. Мене дори някакви хора, това ми е супер странно, защото приема ми викат, дори се ми кажа и гледаш супер тегло в залата и някакви етики. В смисъл, ти представяш си в залата да отидеш и да си, и да си правиш и... Смисъл, не брат, аз в залата отивам, пускам си някаква музика, без значение дали ще е Руслан Майнов, Мило Моя. Аз пак, брат, съм в... В смисъл, искам да късам, разбираш? И аз съм в тотално... Това си е буквално... периода, дето си хищник от деня, това е... Тоест, ти си тега в залата. Не, то не е тегав, то ти е фокус, да, точно. Ти си фокусиран в нещо и гледаш, в смисъл, как да бутнеш, примерно 130-140 кг на лежанката, ако не си в, да, в смисъл, да си някакъв такъв снобдок, нали, няма как да стане, трябва да си, буквално трябва да искаш да изкъртиш железата, нали, или също важи за, примерно, боен спорт, като отиеш. Да приема да влезеш на спаник. Не става смисъл. Не е си някакъв буклук, нали, към хората, защото го имало това, особено преди приемаха бях по-малък, като работих във фитнес. Има някакви такива, дето, смисъл, излишно тегавене, разбираш? И не да... Това е малко, което казах преди малко, смисъл, примерно, да кажем, си спортист и в живота си, примерно, си имаш семейство, имаш си жена, имаш си деца, нали, ти не се биеш с тях. Обаче има хора, които си много фамилиарничат с това и го взимат в живота си едно. Те стават тая локтин версия на спорта си, тая шапка си я слагат дори в regular life-а си, брат. Затова оттам едва проблема. Те нямат, не разграничават всъщност ринга, на който се качват. Тотално ги смесват и там става... Той, нали, аз съм тигав и изнъж ставаш тигав навсякъде. Ама не е това идеята, да бъди тигав в твоята крития работата, там окей. Okay. Ходи там пари килими, 4 години сконцентрирано. Бъди, нали, мек с хората около тебе. Примерно да кажем си взима някаква нова кола, да имат, нали, пари в музиката и примерно купува си някакъв новия Урус, примерно. Да. И си качва новия Урус и отдолу всички хора, с които бачка, нали, артисти и така нататък. Коментарите, примерно, са 20 коментара. Евала, брат, наслади се на успеха, поздравявам те, много любов, много, нали, всичко най-хубаво ти пожелавам. Отдолу гледаш, нали, хората ти, обикновените хора. Уникална кола, браво, нали, наслади се, чакам да я вия в клип, еди, какво си еш, то си, много се радвам, много ти отива, някакви е такива. Само такива коментари виждаш, разбираш? В България, примерно, ако си качи снимка с така кола, коментарите отдолу, какво са? То за къв се помисли, аре и то ли ще е джигит, и то буклук се качи на тази кола, от кой открадна пари, а и то ли стана дилър и продава дрога, развиваш, и масово хората, и дори съм убеден човек, че и хора, дето те познават, такива, дори няма ти напиша коментар, аз ще си кажа такъв, дева, защото те обвиняват, твой успех, примерно, обвиняват, тоест ти си виновен за техния неуспех, разбираш? Да. Когато видят някой успешен, те вкарват вината за техния неуспех, което е много... И това съм го видял тук, че е масово, човек. Масово. Те просто... търсят нечистотата във всичко също. Масово. Те обвиняват, че си хакер. Съм дъп, това беше сумирано такова. Колко пример става някаква тема, дето се каже при някоя... Без значение, примерно...
Мария Бакалова е сега този човек, където взе Георги Господин взе за книгата. Да. И примерно някой го казва, взела е какво. Е, какво толкова е взел, то това е наредено, то това е такова. Е, каква награда е взел, тя е бати сигурно, е бати тъпата книга. То, примерно, каква картина е продал за 1 милион. Е, да, то сега и аз да се изсера, примерно, всичко е модерн арт, нали? И аз ще изкарам един. Виж, хората, всичко е така го. Станало е някакво като шаблон, просто масовата ти реакция да е негативна и ти ако реагираш примерно с някаква хубава, позитивна реакция и викат, ай, какво се правиш ти, нали, буквално хейт сити, брат, цяла България стана хейт сити. Това го има наистина, обаче съгласен съм много с това, което кажеш, обаче в същия момент същите тия хора, които имат така затворено съзнание, забелязвам, че в България, за разлика от примерно държавите, които изброи се едно, в България хората са неинформирани, брат. В смисъл, какво имам предвид? В другите държави може да бъдат дезинформирани. Примерно, хората имат някакво определено мнение, някаква изградена картина в главите им за нещата и това е нещо, което те разсъждават, това е нещо, което те прилагат в живота си и тях не можеш да ги помърднеш за общуване, брат. Те са, нали, окей, в тази сфера са окей, обаче, примерно, цялостно, намеренията им, моралите им, така нататък са много заключени в някакви неща. Докато тук българина може да е, нали, те се вика, просто деца вика, буквално просто в есенцията на думата, обаче в същия момент тази информация може да се превърне в нещо. Примерно, 10 пъти ще му кажеш, 10 пъти ще каже, абе, мани, мани, обаче 11-тия път Фрилето ще пусне песен, той ще е такъв, верно е, брат, аз куси мисля изобщо. Все едно има някаква въртичка, където можеш да му влезеш в сърцето на точка. Така като цяла България има такава, малко е blank space, защото да, точно няма нищо не, фиксирано. Като да. На игрите, нали, има на игрите, този мап, дето има тъмни части, където само като стъпиш с героя с тем, тогава се отварят. Ей, такова е малко силно. И същото важи между другото и ако направиш някаква лека грешка. Да. В смисъл, правиш някаква лека грешка, край смисъл ти до живота си някакъв. Е, дам ти пример в UFC, Джон Джонс, дето е, нали, се води, да, той се води най-великия реално MMA боец. По-голям е дори от Хабиб, нали, чисто като резултат и като такова. Той имаше страшно много проблеми с наркотици. Друсеше се, пиеше, караше на друса, нали, кола и беше при няколко години, даже беше блъснал бремен на жена човек и беше избягал, да, защото е имал смисъл, разпилял си, свил си май трева, нещо е такова, блъска тази бременната жена, тя му казва, не, аз съм бременна, еди, какво си изчакайте полицията, нали, или нека, и той поне му се пръснала там тревата или нещо такова из колата и знае, че го заключите и избягал човек. И после, нали, имаше някакво интервю, дето даже вика такъв I'm not even sorry. Мисъл, нали, дадох пари, тя е наред, не е умряла, нищо не е станало, не е била наранена, съвсем леко ударих колата, нали, преекспонират медиите и така нататък. И реално всички му го простиха това нещо, а той дори не е бил някакъв такъв, нали, много съжалявам, да ходи, примерно, да се извинява, да прави. Тук, примерно, брат, ще почнеш да ще боядисваш блокове и такова и хората ще минат, ай, боядисвай, буклук, и ще плюят, разбираш, да, такива няма и ще мразат до живот, разбираш, до живот, примерно ти да кажем, ще построиш дом за сираци, ще построиш училища, болници, всичко, душата си дадеш и в коментарите съм убеден, че топ коментарите са, това е тоя буклук, дето на времето, примерно, беше, еди, какво си направил, хората само... Защото не е от страната на, не от тях, не от... Неже влиянието идва от това, какво ти правиш, той е в тях, смисъл, то не идва от тебе, той идва от тях отвътре, това е тяхната рефлексия на нещата, смисъл, ти каквото и да направиш, брат, те като не срещат добре, те не могат да видят доброто. Много негативни. Те са много замърсени с ръцата и мъсло е ве от мътно. Мене теорията ми за това, между другото, е точно това, че сме тотално безбожно общество. Да, и реално хората те като я няма тази матрица, нали, в себе си, да минават нещата през вярата и да... В смисъл за тях, примерно, е супер нормално да имаш жена и да изневеряваш, да крадеш, да лъжеш родителите си, да крещиш, смисъл да проявяваш някакво неуважение към родителите си, да ги лъжеш. Някакви е такива неща, които са, нали, ти си някакъв вздухан, ти си тапак, ако не го правиш, ти трябва да го правиш, трябва да крадеш от хората. Ти виж дори, нали, високите етажи на елита, реално в кавички в България. Какво правят? Те само това правят, крадат, лъжат, мажат, нали, и дай да не говоря сега. Аз това казвам в Лотос, в една песен там с Боро, дето имам наркомани, проститутки, ние светим все едно, това е преди за кое говори. Защото, брат, ние борим се от махлата, някакви такива дечковци, махалнячета, някакви там, някакви момчета правят музика, гръмват такова, ама те някакви еднодневки, някакви неща, пък, брат,
хората, които са наистина уважавани, аз виждам как хора уважават някакви личности, които за мен са дъното, брат. Mm. Смисъл, наистина дъното. Yeah. Аз ги гледам и съм, как ни виждаш през това нещо, бе, брат? Хубаво, добре, той изглежда, окей, okay, пред камерата е nice, нали, културно там в неговата сфера се развива, ама не усещаш ли, че липсва това намерение за основата реално Бога в България? И като цяло и в Източна Европа, основата за да те уважават е да имаш пари. И тук, да, примерно, имаш ли пари, мога да си най-големия букук, мога да слизаш, примерно, от колата и да пикаеш е така на улицата по другите хора, разбираш, и ще кажат, ева ти лудия, нали, то пика на другия колата, да, разбираш, защото, примерно, слизаш от Ламборджини, да, или ще слезеш, пребиеш някой и ще кажат, ева ти, нали, то... В смисъл, оправдават всичко през това, че имаш пари, разбираш, да. Да, да. Тема. Бяхме едно лято там, още пушихме много масета, брат. И точно имахме така тема и той ми говореше как за него той има уважение към всеки човек, който има успех материален. Mm. Смисъл, примерно, стана просто тогава, той тогава бръмчеше с нас, лято отиваше до Варна по някакви причини и бръмчахме такова и той просто така, брат, той е мега успешен, бачка с там Edisco, PlayStation, там Adidas, такова, mm. Аз викам, да, бе, смисъл, това е много яко, нали, смисъл, нищо не казвам против това, ама си едно за него, нали, може да съм те разбрал погрешно, брат, ама за него си едно в моите очи беше, нали, дори дали ми пример, представи си примерно Куейво, Травис Скот, да дойдат да минат покрай тебе, да седнат до тебе, ти мириш на пари, викам, колко мириш на пари. Аз между другото, знаеш какво усетих, миналото лято, примерно, като, нали, имахме бедрум лятото с Джизус, да, и с, да, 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 и аз примерно тогава усетих, това беше момента, в който усетих наистина, че съм си сложил Бог в, и вярата в центъра, защото преди, примерно, преди няколко години тия хора ги боготворях, разбираш, да, те, да, за мен бяха идоли, въпреки че казвам, че, да, съм вярващ, тези хора за мен бяха идоли. Аз, примерно, следя всяко едно стори, следя всеки един пост, как се обличат, виждам някаква дреха от клип, почвам да я търся по интернет, ако не мога я намеря, я търся някаква реплика, смисъл от Китай, примерно, втора ръка, защото искам да го имам това нещо, искам да изглеждам така. И аз неосъзнато го идолизирам този човек. И рано миналото лято, вече подсъзнателно, те идват тук, ние си говорим, в една стая сме, аз буквално подарих тениска от 0 2 той си облече тениската, лафихме си, нали, даже си лафихме някакви неща, да идем в Хамбург, нали, да направихме някаква връзка. И аз страни се прибирам към София, на следващия ден бях даже на погребение на Войчо ми, защото беше починал, то може би и заради този момент. Но после няколко седмици по-късно осъзнах, че, защото някой ми каза, нали, Саша, идваш и на Лучано, нали, беше на Джизус, и аз викам, брат, мисля, кеф е, но супер як е. Ама не ми е някакво, имам сега други неща, които да правя. И реално осъзнах, че няколко години по-късно, радвам им се на тия хора, уважавам ги, кефя се, нали, от душа, но не е толкова, че да ги поставя, нали, като някакъв идол. Уважавам това, което са направили, уважавам това, че имат някаква дарба, че, нали, начинът по който си играят с думите, правят неща, които мене ми влияят в ежедневието, но не го поставям този човек като някакво божество. Докато много хора е така, приемо казват, Куейво, приемо, имаше някакви интервюта човек в Инстаграм, някакъв пичага с гаджето му и вика, ако Крис Браун, примерно, ми предложи, нали, да изведе на среща и да правят секс, и тя само седи и го поглежда и вика, I mean, it's Крис Браун. Yeah, и да, то пичагата, да, такива, примерно, не знам дали беше Крис Браун или някой друг, нали, ми вика, no worries if it's Крис Браун, такъв той пича, нали, някакъв си прече, що ме е известен, примерно, е богат, няма грижи, yeah, развиш, да, това е... Точно това е безбожното, човек, в смисъл, хората стават, това е извръщаване или такова, че заради това, че някой материално или социално е в определено положение, за него, нали, всичко е, няма грях, в смисъл, той не... Няма грях за него, всичко мога да правя. Също нещо, което един вид... Аз съм преживял и съм реализирал последните няколко години. Последните 2-3 години буквално, брат, това си едно е като някакъв така градящ процес на осъзнаване, на реализация. Всъщност, аз почнах да осъзнавам тези неща. Нали, аз съм супер фен на Young Thug. Мен Young Thug ми е инспирацията да почна, защото, брат, аз преди Young Thug бумбап, хип-хоп, яко от брат ми, такова, супер много инфлуенс от Tupac, 50 Cent, къде така, всякакви такива хора, нали? И в един момент чувам Young Thug и викам, бах ти бозата, обаче почнах да усещам, че този човек, точно както каза, си играе с настроението на музиката по някакъв много щупен начин. Викам, вей, третия път, като го чу, викам, то снова пръска и той има вдъхнови всъщност да пробвам нещо трап, такова, нали, не хип-хоп, бум-бам, пфф, шит. И брат, с времето такъв си викам,
Мале, ще направя песен с Young Thug, ще таковам в Америка, ще имам участие на мега сцени. Аз правих такива манифестации, визуализации, какво ли не правих, брат, нали, ще имам медиско, ще се здравествам, ще им кам, ще направим нещо. Брат, последни няколко години някой ме беше питал наскоро, кой ти е вдъхновението, кой ти е идол, нали? И аз такъв сега викам, честно казвам, знаеш какво, вече нямам такъв човек. Сега нямам човек, който да си казва, ей то сега, ако дойде в България, ще отида на концерта, да, му е така. Брат, такива хора като Скепта дойдоха в България, като кой ли не, брат, дето преди направо бях такъв, мале, то само да дойде в България, ще отида и ще, нали, ще бля в бекстейдж. Аз дори преди за Джордан Питърсън, защото приемам Джордан Питърсън, съм, нали, четох ми книгата и после я и преслушвах на аудиокнига и постоянно му слушам, нали, някакви неща и в YouTube. Преди повече, де сега не е толкова, но преди бях мега зарибен по него, развиваш, и дори той ми е бил някаква супер водеща, какво той каже е така, развиваш. И в един момент, като преживя, той влезе, нали, в някаква супер тежка депресия, почна да се друса с някакви хапчета, почна да някакви клипове такива качваше, дето реве, вика не мога повече да живее и тако. И това беше човек, който обясняваше, нали, преди това, че няма Бог, че всичко е психология, точно, да, че всичко е обяснимо чрез науката и така нататък. И изведнъж рязко се промени такъв и почна да говори, има Бог, без Бог нищо е необяснимо и така нататък, и така нататък. И нали, защото идваше при няколко месеца тук в България и ми пише масово хора, не, Джордан Питърсън, да, ходим, нали, да, ходим. Такой мене ми е някакво вече претръпнало, разбираш, и не е това, което беше при няколко години, което съм чувствал, защото съм... И това, между другото, го осъзнавам, че минава и през това, с което се занимаваме ние, защото аз, примерно, съм си мислил, преди години, че, нали, като успееш, като стигнеш някакво ниво, примерно имаш челни класации в тренинг и в някакви такива участи, и буквално това дете си лафим, нали, имението, да, Майбах, да, и тако. Ти реално си същия човек, смисъл, нищо не се променя, просто нещата ти повече гърмят. И реално, може би през това, че аз осъзнам, че аз съм си същия човек и нали, ако се променяме ментално само за по-добро, почвам да имам уважение към другия човек, просто като човек, нали, да, като артист, да, а не, да. И изчезва това идолизиране, защото ти си мислиш, нали, гледаш в Инстаграма, където всички са щастливи, усмихнати и мега успешни. Реално този човек, примерно, мога да има 10 уруса и Rolls Royce и някакви такива, и в същото време да е мега мизерен човек, да не мога спи вечер и да се друса с кокаин и да... Никакъв гафер не няма. Аз спрях да слушам музиката на тия хора, които дето изброих Young Thug, примерно, и там какви ли не артисти, брат. Травис, примерно, Травис Скотт. Аз даже не съм мега фен на него, нали, като фен. Но съм слушал супер много, брат. И в един момент просто с Мишелка такива седим в колата и викам, бе, човек, нищо не ми слушам музика. И с времето съзнах, че аз буквално спрях да слушам музика, в смисъл не слушам музика. Освен ако не правя музика, брат, не слушам тая музика, модерната, нали, и тези неща. Също зарта не слушах текстовете, ще аз от малко се чех, че това много замръсява, ще аз се глупости. Как няма слушаш текстовете, ще е кога Young Thug? Eating ice cream with my chicken, и съм такъв, това, кой ще го каже, нали, са хайпвах се от това, че той казва нещо, което никой няма каже. И сега съм такъв, еди сладлиц пиле, брат. Нали, смисъл, кейфония е такова, ама за някакво краткосрочно. Аз това, примерно, слушам такива като Кевин Гейтс, като... Да, той е новото, много божен. Примерно, ако от улицата, примерно, Ян Долф, някакви такива, дето... Примерно, вика, made a 100 pound and get 10% to the pastor. Нали, защото има в християнство, нали, имаш данък десятък, такъв продава 100 кила, примерно, дал 10% на църквата. Виж, някакви такива супер... Ама, примерно, Кевин Гейтс е мега духовен човек, да, и мега... Той даже е завършил такова... С нощи му гледах пак един подкаст, е завършил психология даже. В затвора. Чай, ще посолам посок. Аз интервютата му от най-старите имам си нехти за пак. Аз присъсвам, че е някакъв много посък. Защото 2 phones, 7 for the plug and 1 for the load. И викам, а ето с маяк много тъпва е някакъв. Ама и той преживява някакви много тежки работи. Там е, че хората... Като най-тежките работи също са най-голямата благословия, брат. Защото там Бога най-много ти дава ръката си, нали, най-ярко я виждаш, най-много чуваш гласа му, нали. И там всъщност сърцето се трансформира, се очиства от тия неща. И забелязвам, че един много тънък слой от сърцето, тая мръсоция, с която сме зародени, да се очисти, направо си такъв, това какво правих до сега, си едно се събуждаш в някакъв сън постоянно, нов сън, се знаеш, че спиш на някакви слоеве на дълбоко такова. За мен е много важно и да си запазиш емоцията, защото много хора, примерно, особено като си артист, много хора, примерно, викат, нали,
заеби, особено тия, дето им пишат текстовете. Някои хора, аз така смисъл съм се чул, то текстът е нелеп, разбираш ли? И ти го пееш. И се чуда как се съгласяваш да го изпееш това нещо. Смисъл, ти ако имаш някаква твоя емоция и твои преживявания, как ще влезеш в нещо, което не е твоето, само и само, защото някак ти казва, това ще стане хит, това е окей, това трябва да го пуснем, нали, за да изкараме... Това са хора с нездравословни амбиции. Да, са продукти. Да. Пак реално всичко изхожда от това, че няма Бог, няма Бог, вяра, и всичко е материално. Реално материализма, като е заместил Бога, всичко отива на... Сега на моя колекция чух, че в принцип, нали, има много сфери в живота. Сфера на семейство, сфера на бизнес, сфера на примерно хобби, там, каквото ще да е, всякакви сфери. Има една голяма в средата и в принцип тази голяма средата трябва да е Бога. И около нея да е всичко друго. А хората заместват Бога с семейството, Бога с... бизнеса, Бога с каквото и действа. Винаги Бог трябва на първо място. Аз имам такъв статус, първо Бог. И ако Бог ти е на първо място, наистина в приоритетите, ти по принцип не би трябвало да загрешиш, защото ти знаеш откъде ти произлиза не самото намерение. Всъщност Бога, ти живееш за неговото удоволствие, не за, нали, твоето собствено и за удоволствието. Кога да правиш добро, обаче трябва да знаеш всъщност, че това добро е за удоволствието на Бога в този човек. Защото той живее във всеки един от нас и трябва да действаш тази мисъл. Пък хората живеят с мисъл, че това са моите хора, моето семейство. Това е моя екип, Soul Kids Gang, и с кой другите там са оправят, все едно. Ме интересува. Това е ново състрадание. Бог не е. Бог е най-състрадателната личност. Ако той ти е идол, точно така. Ако той ти е идол, Бога ти няма да имаш несъстрадание. Ти знаеш, окей, Бог приема всички равни. Естествено, че е по-удовлетворен в някаква степен от хората, които се обръщат към него с желание да се поправят. Но това не означава, че първо някой, който прави грехове, не заслужава добро, но той е мръсен, той е чафада и такива неща. Това са за мен също много объркани концепции. Абе да, в смисъл, каквото и да тъпчем, в смисъл, трябва има Бог. Трябва да се припомним. Защото ние сме го забрали, ние го имаме, просто сме забрали във връзка с материалното. Мен за това много ми хареса това, което казва, това ми е направо мотото в живота, защото много хора си мислят, така около мен, Зонкът малка, са мислили за супер наивна, просто ти си просто много добричка, много си наивна, пък аз към много хора смисъл, просто те виждат, нали, има, това е много лош човек, това е много добър човек, няма такова нещо, не знаеш човек какво е, минал, нали. Аз казах, малко преди засъдъка, примерно казвах, тос мега глупака е направо, ако занимаваш, не колко говориш за общото с човек, и Мишелката, не, той всъщност седи, когато аз поначало викам, ти си много наивна, че ти си направил всичко, което такова, търсиш доброто в него, този човек викам, ти кажеш, то си е приятел. Примерно ти имал си имал интеракция с някой човек, когато той е имал лош ден или не е бил в настроение, разбираш, и ти точно тогава, примерно да ти се е случило, човек, да, аз примерно има много дни от, нали, от тия участие и всичко, което примерно толкова се изхъбяваш от енергия, има дни, в които въобще не искам да говоря с никой, разбираш, но ми се налага, защото примерно трябва да отида до залата, трябва да свърша някаква работа и ти по пътя срещаш хора. И аз осъзнавам в този момент, че не съм френдли, смисъл, че не съм, и просто предпочитам, като съм в такъв момент, да се усмихна, да поздравя, да им кажа някакви две думи и да си продължа с това, което правите, по някакъв начин да разберат, нали... Ще кецуриш си? На да, ама ще си сменя обувките. Гърдите ще се купам, защото се газари с куба, болата в джоза, купа няма да те бъда суха, защото се плачи с подсози, какво ти иска се плати си купа, влизам с вратата, по загърбя цялото помещение, не ми плаща пари, не ме е бе твоето мнение. Приятели, това беше този уникален влог, бекстейдж и подкаст, както искате го наречете. Аз съм истински благодарен на Виксана за това негово участие и много, много благодарен и на Огито. Много ви благодаря, момчета. Гледайте, абонирайте за канала, цъкайте лайкове, споделяйте, очаквайте новата песен, абонирайте се за канала на Виксана, за канала на Търъфа, за канала на Файера, за Хъсъл канала и аз правя влогове. Абе, дей ба, всички последвайте ни в Инстаграм, пратете ни пари по Револют. Най-вече. И рап! Бау!